Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате? Ралица. Моника. Васи. Рафаела. Си рожденичката? Моля? Ти си рожденичката, нали? Да. Честит рожден ден. Да си жива и здрава. На колко години ставаш? На 10. На 10. Супер. Какво ще пожелаеш на рожденичката днес? Да е жива и здрава. Да е много щастлива. Да получи много подаръци, което е най-важното, естествено. Майка и баща и също така да я слушат, което също не е на второ място. И да бъде... и да бъде доволна. Добре, ти какво ще пожелаеш на рожденичката? Ами да бъде жива, здрава, да има само шестици. Да. Така ли? Ние сме в немско училище, да. Какво става там? Еми, шестиците българските са единици. Да, бе. Не, бе. А двойките българските? Петици. Еми, то е най-готино да имаш. Не, двойките българските са петици, да. Шестици има ли? Естествено. Има естествено. Най-слабата оценка. Да. Добре, казвай сега. Ами да бъде жива, здрава, само единици. Само единица. Да има много гаджета. Да. Майка и баща и да я слушат, сестра и да си идва и да си идва от тях, да я забавлява. И това. Ти какво ще пожелаеш? Аз ще пожелая да има много единици, да е жива и здрава и да й се случва всичко най-хубаво в живота. Добре, ти какво ще пожелаеш на рожденичката? Какво? Говориш ли български? Не толкова. Можеш ли да й пожелаеш нещо за рождения ден? Че да става много голяма, да получава много подаръци, да получава много единици и така да слуша. Добре, много добре говориш български. Си. Мерси. Аз гледате ли X-Factor? Да. Имаш ли любимец? Не. Ти имаш ли любимец? Мой? Няма. Всички ти харесват. Да. Добре, ти? Аз ще кажа този, който мразя. Не, добре, кажи, айде, кой не харесваш най-много? Кой харесваш най-малко? Рафи. Рафи, защо? Защото е смешен. Добре, айде, Рафи, ти? Ами, кой най-много харесвам ли? Да. Може би Александра. Не знам. Добре, ти? Всички. Сега да изпеем Happy Birthday на рожденичката. Елате при мен, елате. Елай ти. Елате, давайте. На 3 пееме. 1, 2, 3 и... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Monia. Happy birthday to you. Супер, много готини приятели имаш. Мерси. Много ви благодаря и пожелавам приятно прекарване на рождения ден. Мерси. Hotspot.